Здравейте, намираме се на Агритехника. Искам съвсем накратко да ви покажа най-новото поколение безпилотни роботи за пръскане на КСАК. Това е модела R200, който е с вместимост до 240 литра, работи само с една батерия и може да има до 4 дюзи, които могат да бъдат разполагани така, както на вас ви е удобно. Роботът е оборудван с изцяло нова камера с граден изкуствен интелект за разпознаване на препятствия, както и за автоматично следене на реда. Освен за пръскане, машината може да бъде модифицирана и за транспорт и да пренася товари от точка А до точка Б в автономен режим. Качването е предвидено за работа в тежки терени и се справя изключително добре дори в големи наклони.